Здравейте, това е Healthy Morning по единствената здравна телевизия Code Health. Преди интересните разговори и днес в студиото, за които гарантирам и ви обещавам, следва рубриката ни Code Health препоръчва. Вие сте с рубриката Code Health препоръчва, където ви представяме проверени продукти. За тази цел днес до мен отново е Деси Славова. Деси? Здравей, Неда. Много ми е приятно отново да сме заедно. На мен също. А днес темата е изключително интересна, защото ще си говорим за водата. Водата. Много важна тема, много интересна и много приятна. Днес ще си говорим по-специално за White Water. Това е бяла вода, която произхожда от един от най-екологично чистите райони в страната – град Долна Баня, който се намира в подножието на най-красивият национален парк Рила. Водата съдържа сребро в себе си по естествен начин и това я прави изключително подходяща за хората, които са привърженици на здравословният начин на живот. Което е много важно и мисля, че трябва да се стремим точно към това. Със сигурност, защото добрата хидратация, всички знаем, е символ и е знак, може да се постави знак за равенство между нея и наистина това да бъдем здрави и да водим здравословен начин на живот. Да, със сигурност. White Water се отличава своята мекота, благодарение на високото си pH, което е 9,23. Също така тя е естествена алкална вода, което я прави подходяща за консумация във всяко едно домакинство, като започнем от най-малките до най-големите. Много приятна и полезна. С нещо отличава ли се вкуса на водата? Може би ще пробвам. Пробвай, разбира се. Вкуса на водата е много мек и е подходящ за всекидневна употреба, защото това е важно да се отбележи. Има води, които не се препоръчват за ежедневна консумация, но White Water специално е точно за това и няма никакъв проблем. Говорихме си с теб предварително, че има и легенда, свързана с водата, точно с тази вода или с мястото, където се добива. Можеш ли да ни разкажеш нещо повече, защото тя е на цели 8000 години? Да. Легендата е много интересна и е на доста години стара. И тя е такава, че древните траки са открили тайната на бялата вода и нейните специални свойства. Тази легенда гласи, че през едни сребърни находки е преминавала вода и именно заради среброто тя е придобила специални свойства. Това е легенда. Какво ще можеш да ни кажеш за водата? Знаем всички, че 70% от организма ни е вода, че тя ни трябва абсолютно и е необходима за организма и за всички ежедневни дейности. Колкото повече вода консумираме, толкова по-добре за нас. Да, разбира се, приемът на вода е изключително важен, защото тя спомага за добрата работа на нашите бъбреци. Ежедневно ни се повтаря едно така леко досадно твърдение, че трябва да пием повече вода, но защо? Приемът на вода е много важен, за да можем ние да бъдем по-продуктивни, по-концентрирани, да избегнем едно досадно главоболие. Не знам дали знаеш, но има един минимум на прием на вода, който е литър на ден. Литър на ден, не е ли малко? Минимум, това е минимума. Ако приемаме минимум литър вода на ден, мускулите ни ще функционират много по-добре, защото те са изградени и от вода. Ще избегнем също така сухота в очите, главоболия, както споменахме. Водата е много важна за абсолютно всички жизнени процеси, като започнем от приноса на хранителни вещества към клетките до синтеза на протеин. Водата е важна и наистина не трябва да я неглижираме и трябва да приемаме достатъчно количество за нашия организъм. Много често имаме едно неприятно главоболие, което често пъти е от липсата на достатъчно количество вода. Доста елементарно звучи. Много елементарно, не обръщаме внимание. На мен ми се случва, не знам за теб, доста често през деня да забравям да пия вода. Да. А има ли някакво препоръчително количество? Защото различни експерти ни казват 2 литра или 2 литра и половина, други пък обясняват, че не е добре и твърде много вода да се консумира. По принцип е казано, че не е добре да се консумира твърде много вода на ден, но при всеки е строго индивидуално, спрямо нуждите на нашия организъм, но е добре да бъде задължително над литър вода, за да може нашия организъм да функционира по-пълноценно. А водата White Water достига до нас чиста от извора до момента на консумацията.
През абсолютно целият процес на бутилиране се правят много микробиологични и химични анализи, за да бъдем сигурни ние каква вода консумираме. Защото е много важно и как се съхранява водата и как се предлага на клиентите, как се съхранява бялата вода, например. Бялата вода се съхранява по един много добър начин, който по никакъв начин не вреди на нашето здраве и е напълно полезна. Бяла вода препоръчваме на нашите зрители. Много ти благодаря, Деси, за полезната информация. Сега ще си пинем по малко вода и Healthy Morning продължава. Останете с нас. Преди началото на туристическия сезон български хотелиери и ресторантьори поискаха помощ от държавата. 200 000 дози ваксини да бъдат осигурени в хотелите за персонала, правителството да създаде мащабна информационна кампания. Какви са прогнозите за лято 2021 година? Ще разговарям с господин Константин Занков от Института за оценки и анализи в туризма. Здравейте, господин Занков, той е на скайп линията ни. Здравейте! Някои експерти прогнозираха вече по-успешен летен сезон през тази година, отколкото през миналата. Вие съгласен ли сте с това? Съгласен съм, да. Ние отново ще бележим съответно летен сезон в условия на пандемия, каквото прогнозирахме още и през пролета миналата година, че и това лято ще бъде под COVID-19. Но очакваме вече има доста по-ясни мерки, хората се поспокоиха, че ще пътуват повече, така че надяваме се на един по-добър летен сезон, значително отколкото този, който беше миналата година. Правят ли се вече смели резервации на българите, пък и на чужденците по родното Черноморие? Правят се резервации, за съжаление не са смели. Общо взето хотелите, които са предоставили такива гъвкави политики, които включват възможности за анулации, за модификации в резервациите, ако да кажа някой се разболее от COVID или се въведат специфични изисквания за определените дестинации, да могат да анулират, тези хотели имат резервации. Тоест, когато вие сте гъвкави и предлагате това, което се търси от туристите и имат възможност после за промени, в тези случаи вече хотелите имат резервации, но определено процента на ранни записвания е много по-малък, но говорим в пъти по-малък спрямо, да кажем, лятото на 2019 година. Говорейки си за чужденци, те са много малко. За момента виждаме резервации основно от България и същевременно малко от балкански държави, но дори виждаме в момента и малко отливи, да кажем, на румънски туристи за великденски празници и за началото на лятото, тъй като тези въведени PCR-и определено, нали, така утежняват ситуацията за влизане в България. Разполагате ли с конкретни данни и числа за направените резервации или пътувания към момента? Все още не, просто положението е много динамично и непрекъснато се променят нещата. Каквото и да коментираме като данни и числа, то по-скоро може след седмица-две вече да не са актуални. Това, което не можем да кажем по-краткосрочно, е да кажем периода за великденски празници, които настъпват, е, че за Великден ситуацията стои добре, основно настаняване от български туристи, резервации, балнео спа хотелите са същевременно вече доста по-пълни. Оттам минават и основните резервации, а курорти като Сандански, Велинград, Хисария са така първите източници на резервации, които може да кажем, че са на 80% пълни вече за Великден и майски празници. Вече другите по-малки градове и курорти лека по лека започват също да се резервират, но пак казвам основно български пазар, тъй като, да кажем, в тези периоди има много силни настанявани от Румъния, Турция, Гърция, но в момента този допълнителен разход, който е свързан с PCR при влизане в държавата, определено така утежнява ситуацията. Вие очаквате ли чужденци да дойдат у нас за тези майски празници или само българите? Естествено ще има чужденци, но те ще бъдат много малко на фона, да кажем, на 2018 и 2019 година. По принцип, периода на Великден и майски празници е много силен за различните фирми на туризъм. Имаме вече доста хотели, по принцип, казвам, отворени по морето. И за градски туризъм е много силен, но тази година няма да е така, тъй като тези рестрикции за пътуванията и все още локдауни, които виждаме по Европа, определено, нали, няма да позволят да има достатъчно много резервации към нас. Добре, разбираме много малък процент, много по-малък отколкото по принцип, но все пак, кои ще бъдат предпочитаните дестинации от българските туристи извън родните? Бално и спа дестинациите са първият избор.
Така, след което, говоряки за планински курорти, регионите на Родопите, Банско, Боровец, но на първо място пак казвам са балнеспа курортите, след това отива дестинации като Пловдив, Велико Търново и след това морето, тъй като говоряки си за 1 май, например, когато е началото на летния туристически сезон, за момента се очакват доста малък брой хотели да отворят по морето на 1 май. Предишни години имало доста резервации покрай 1 май, особено в пак в бално хотелите, тъй като те предоставят хубаво време на морето. Не е възможност много и за плашно съчетаване съответно нали, на възможности за спа центрове, за екскурзии в района и така нататък. Тази година морето остава малко по-назад и ще стартира малко по-късно сезона там. А в чужбина, знаете, че през последната година предпочитани бяха някои доста екзотични дестинации, но за там нямаше изискване за PCR тест, докато сега се говори дори за антитела, че ще се искат тест за антитела или антигенен PCR тест на границата. Вие споменахте вече, мислите ли, че ще продължи така предпочитането на тези дестинации, ако те не въведат такава мярка? Общо взето, туристът търси сигурни дестинации на първо място, така че, примерно, Гърция имат много сериозна политика за сигурност на дестинацията. Там вече обявиха, знаете, и такива COVID-free райони, т.е. примерно острови, където целият персонал в туризма е вакциниран, всички жители на острова, плюс се допуска туристи, които пак са вакцинирани или прекарали COVID със съответните антитела, или предоставили задължителен негативен PCR, така че те имат изисквания, примерно, обаче пък са сигурна дестинация, а да кажем дестинации като Занзибари не само, пък привличат повече туристи, тъй като пък точно нали, няма допълнителни разходи и осложнения с това на PCR, карантини и така нататък. Говоряки си за ведени за майски празници, топ дестинациите от България са, пак говоряки по-скоро екзотични, като например Египет, Тунис, Дубай, атрактивни чартерни пакети на добри цени, където получава клиент една такава комплексна услуга с хотели на all-inclusive, възможности за почивка на море плюс екскурзии в района, включват отстъпки за PCR тестове, дори някои туроператори са и проактивни, съответно включват дори и самия PCR тест в самия пакет на организираното пътуване. Какво ще промени за туризма въвеждането на евентуално на здравен сертификат на европейско ниво? Ще промени облекчаване за туристите и пътуване на повече туристи в Европейския съюз, тъй като ние виждаме, че в момента основните точно спадове са именно от европейския туризъм. Ние виждаме европейци пътувайки навън по екзотични дестинации, Африка и така нататък, Доминикана. Много малко имаме пътувания вътре в самата зона на Европейския съюз и вярваме, че когато се въведе такъв сертификат, това ще даде една наистина възможност да хората да пътуват по-свободно, по-спокойно, при едни много ясни условия, без да има допълнителни разходи и препятствия за правене на тестове. Вие сте за такава мярка. Аз лично съм за абсолютно всяка мярка, която дава възможност за свободно движение на пътуващите навсякъде на територията на Европа. Аз мисля, че за мен би било чудесна мярка, ако, например, всеки, който влиза в България, получава безплатен PCR тест на летището. Тоест, нали, той дори да не си е правил вакцината, като това е въпрос на личен избор. Той дори да не е правил вакцина, дори да не е прекарвал заболяването, може да направи един безплатен PCR на летище. За мен това е най-добрата мярка. Обаче не знам дали съответно има възможност да се случи. Нали, тук вече е въпрос на бюджет на правителствено ниво. И аз лично, като експерт в туризма, съм на база мерки, които наистина ще работят и които са лесни за разбиране от хората. И като говорим за мерки и за това, кое би облекчило бранша, от туристическия бранш искат да се осигурят оборотни средства за хотелите, частично одържавяване, финансови средства за туроператорите, дори ваучери за почивка по 300 лева за хората, за да могат да отидат където пожелаят народното Черноморие. Това достатъчно ли е? Мислите ли, че ще имат успех тези искания на туристическия бранш? Ще улесни ли и техния сезон предстоящ? Ще улесни, да. Разбирате, че туристическия бранш наистина е в една от най-засегнатите индустрии, определено в много неравностойно положение на фона на всички други, тъй като ние доста време нямахме възможности да работим. В момента всеки се адаптира както може. Това е въпрос на оцеляване, нали, в текущата ситуация, но определено има много колеги, които имат кредитни линии,
Опитваме се да задържим най-ценния си ресурс, който е свързан с екипа на място в самия хотел. Така че тези мерки ще подпомогнат със сигурност. Ние знаем, прямо вчера си говорих с колега в Германия, ресторантьор. Той е примерно, да кажем, не работи от октомври. Изобщо не е отварял от октомври. Там, примерно, забираните градини, ако искаш да отидеш сега в този сезон, резервираш предварително част онлайн, казваш колко човека ще бъдат, от колко домакинства, от колко до колко ще пиете бира в градината. В смисъл, много стриктни рестрикции има изобщо, обаче, за сметка на това, неработещите бизнеси получават доста голямо финансиране от самата държава. Тоест, кадрите са обезпечени, те получават възнаграждение и съответно ресторантьора също получава възможност да си заплаща найма и тези задължителни разходи, чака по-добри времена, в които да отвори, но той оцелява. И това не е само Германия, говорим много-много други държави, въведоха такива добри работещи практики, така че със сигурност нали, бранша има нужда по някакъв начин от средства за ликвидност. Добре, но ето сега ви казвам какво цитира правителството. 99 туроператори и туристически агенти само при последния транш получиха над 3 милиона лева за компенсиране на потребителите за неосъществени пътувания в период от 3 месеца. Достатъчно ли са тези средства? Достатъчно това ли са е средствата по различните програми, от които можеха да се възползват туристическите фирми, хотелите, ресторантите? Чудесен въпрос, не да благодаря за което. За туроператорите вие сама казахте, нали, това е много голяма сума, но вие сама казахте 99 туроператора. Реално туристическия регистр наблюдава над 3000 туроператора. Нали? Тук това е ясно нали, да кажа. Определено има мерки, които работят чудесно, но работят за някой от сектора. Например, да кажем, мярката 60-40, която после премина към 80-20, тя, примерно, да кажем, работи добре за градските хотели, за градските заведения, за тези, които работят през цялата година, обаче ако те работят. Тоест, нали, ако ти имаш 60-40 и трябва да заплащаш 40% заплата, а реално заведението ти не работи, ти откъде да ги вземеш от тези 40%? От друга гледна точка, ти имаш ангажименти за това да оставиш логично екипа ти и персонала после на работа, след като помощите свършат. Как да го гарантираш това, примерно преди морски хотел? Преди обект, който работи от юли до септември, 3 месеца, как да гарантираш, че ще оставиш още някои 6 месеца след това, като ти просто не работиш. Така че това, което според мен правителството трябва да направи, наистина да влезне много детайлно в спецификата на самия бранш. Той не е само хотели, не е само заведения градски, не е само туроператори и изходящ туризъм. Имаме и туроператори и входящ туризъм. Те също нямат туристи. Те, примерно, нали, нямат нужда от пари за ликвидност да връщат съответно сума за организирани екскурзии на своите туристи, те имат нужда от друг тип ликвидност. Така че тук идеята е експертно да се погледне на отделните играчи на пазара, именно те да останат по-конкурентоспособни и да видим какво ще стане. Примерно, ние говорим за заведения, мерки, но примерно замислете се носните заведения от кога не са работили. Замислете се съответно, че те за тази една година са работили 2 месеца. Тоест, какви мерки биха помогнали за тях? Едни 10 000 лева или нещо друго, това няма как да оцелеят една година. А какви са мерките тогава? Единствено безвъзмездна помощ ли може да помогне на повече фирми в бранша да оцелеят? Със сигурност не. Ние искаме да работим. Ние не искаме дотация, не искаме помощи, ние искаме да работим. Искаме България да бъде брандирана като една сигурна дестинация, в която ние да привличаме туристи и да знаем съответно при какви условия те ще влизат тук и те да го знаят отрано. Примерно да знаят румънците, гърците и турците, съответно ще трябва ли да правят PCR-и, няма ли да трябва, на каква цена ще бъдат PCR-ите или не. Съответно да знаят да имаме голям процент вакцинирани, тъй като това ще бъде проблем при нас голям, тъй като ние в момента имаме един много малък процент вакцинирани хора по принцип в държавата, което ще влезем в едни такива червени списъци. Отделно ние искаме примерно бранша, туристически работещите хора, като пример на други европейски държави, да бъде вакциниран, за да можем да дадем сигурност и на екипа си, сигурност и на гостите ни, да комуникираме тези послания онлайн. Искаме да кажем тези ваучери, които действително те бяха предложени миналата година, тези нали, чудесна възможност да се дадат ваучери на работещите хора в България за почивка, както имаме ваучери за храна, така да има и ваучери за почивка. По този начин те ще изхарчат тези средства, почивайки в България, отивайки на море, на спа, на планина или някъде другаде. Така че ние искаме да работим, нямаме търпение да работим, просто искаме да има мерки, които наистина стимулират хората да избират България и да пътуват активно и чужденци в България.
Когато обаче заведенията или хотелите по морето отворят, дано това да е наистина по-скоро, ще има ли така мерки, които ще облекчат и българския турист? Ще го стимулират повече да почива на нашето Черноморие или обратното, цените ще се вдигнат? Заведенията вече отварят и това даже устойчиво, надяваме се да бъде този път, да не пак да отворят за 2-3 седмици да ги затворят, защото когато ние предлагаме една комплексна туристическа услуга, един хибрид от различни услуги, когато някой иска да дойде в България, той трябва да знае, че не само хотела работи, а и като се разходи по Витушка, примерно да кажем, ще може да седне на заведение, да се наслади на една хубава чаша българско вино, да хапне една хубава баница някъде и така нататък. Така че всичко е свързано, не искаме яснота за всички тези съпътстващи дейности. Примерно как ще работят музеите, как ще работят атракциите, как ще се влиза вътре, кои ще работят, кои няма да работят, всичко. Както се случва за напред. А ще бъдат ли повишени цените за крайния потребител? Как мислите? Ами не мисля. Честно казано, търсенето определя предлагането. Ние в момента виждаме, че нямаме голямо търсене, за съжаление. Няма как и да увеличим цените. От друга гледна точка, самите разходи, които имат в момента хотелиерите, да кажем, и ресторантьорите, са доста по-високи, тъй като доста повече допълнителна дезинфекция, доста повече диспенсери с дезинфектанти, налагане съответно на заплащане на PCR тестове, антигени тестове в екипа регулярно, които пак ние си ги плащаме, предприемачите в сектора. Така че аз твърда да кажа, че наистина разходът е по-висок за осъществяване на туристическа услуга от страна на предприемача. Има логика цените да бъдат повишени, но те не са повишени, именно за да можем да има повече туристи. Повишени, направени впечатление, че след първото затваряне, след второто затваряне, като че ли имаше известен процент нагоре в цените. Аз говоря за София, защото такива са моите впечатления. Говорите за хотели в София? Не, говоря за ресторантите конкретно, например. Ами, цените честно в ресторантите. Казвам, не мисля, според мен, нали не трябва да слагаме всички по този знаменател. Има заведения, може би, които са си вдигнали цените, ако те се предлагат една добра услуга от гледна точка на това, че ние знаем, че ресторантите могат да работят на 50%, т.е. нали, ти работиш на по-малък капацитет, а разходите ти остават същите. Нали, в този случай заведения, които са работили добре и са имали много гости в самото заведение, възможно да са вдигнали цените заради това увеличаване на разходите и намаляване на ефективността. Обаче пък заведения, които правда кажем, са имали по-малка заетост, може дори да са намалили цените си, така че не може да кажем всички, че са в нали, по този знаменател, но сигурно има и такива, които са ги вдигнали, да. Господин Занко, ще ви помоля за кратък отговор накрая, ако въобще има възможност за такъв. А вие се занимавате с анализи на туристическия бранш. Можете ли да направите прогноза за това, кога той ще се върне към предишните нива на интерес? Кога ще пътуваме толкова, колкото пътувахме преди година и половина? Пътувайте, това време и този живот няма кой да ни го върне, което го губим за съжаление. Аз също пътувам, било т.е. много спазване на мерки и на дезинфекция. Вакцинирайте, сега също се вакцинирах, за да можем съответно повече хора именно да пътуват по-спокойно. Пак казвам въпрос на личен избор. Аз вярвам, че нивата, които виждахме 2019, ще се върнат след около 2 години. Реално, другото, което вярвам е, че това лято ще овладнем ситуацията, говоря на европейско ниво, и от есента вече ще има ни свободни пътувания. Тоест няма да има локдауни, няма да има задължителни PCR-и на влизане по много от дестинациите и ще бъде по-спокойно, така че се надявам още от наесен ситуацията да бъде вече по-нормална за туризма, но определено ще отнеме време на отделните типове туризъм да се възстановят. Много ви благодаря за изчерпателната информация и за интересния разговор. Константин Занков от Института за анализи и оценки в туризма на Skype линията ни. След малко продължаваме. Останете с Healthy Morning. Healthy Morning продължава. Мой гост в студиото е доктор Марин Пенков, лекар с професионално богата визитка, началник на отделението по образна диагностика в болница Свети Иван Рилски. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Разкажете ни първо за вашата специалност. Защо избрахте точно нея? Образната диагностика е много интересна специалност, изключително иновативна, модерна, която взаимодейства с абсолютно всички други специалности. Няма специалност, която да не се допира до нашата специалност. Отделно това е изключително високотехнологична специалност и наистина това е хубавото за младите ни колеги, че в България тя вече е на едно много високо ниво и е много добре подплатена, освен като
знание и като апаратура. Така че това ме насочи към нея. Нова е, модерна е, хубава е. След като имате толкова широки наблюдения, можете ли да кажете от какво най-често страда българинът? О, българинът страда, за съжаление, от много различни неща и те всъщност много най-често се дължат на това, че той много късно отива на лекар или е занемарил доста профилактиката на заболяванията и точно тази част на медицината, профилактичната медицина, когато превенцията на едно заболяване. Всъщност това е един от големите проблеми в България. Ние имаме много малка превенция и хвърляме огромни усилия после за излекуването, което е доста, как да кажа, тъжно. Специалистите по образна диагностика сте, всъщност, вие сте диагностиците, защото често откривате заболявания, които не могат да бъдат уловени по друг начин. Често ли се случва това да е в достатъчно ранен стадий? Да, много често това са така наречените случайни находки или когато човек идва с симптоми на дадено заболяване, но по време на изследването се доказва друг тип патология и друг тип заболяване. За това нещо си има дори специфични създадени протоколи как да се реагира, как да се рапортува, на кой да се обади и много от клиниките в България ги спазват. Кога най-точната диагноза на пациента може да бъде поставена единствено от вас? Няма такова нещо единствено от нас. Съвременната медицина е мултимодална дисциплина. Тя не може да разчитаме на един пенкилер, който прави нещо. И много важни са взаимовръзките между хората и специалностите и работата в екип. Работата в екип е нещо основополагащо и тя води до добрите резултати. Вие се занимавате с диагностика предимно, предполагам, на неврологични и гастроентерологични проблеми, нали така? Да, това е тясната ми специалност. Да. Неврорентгенология, детска неврорентгенология и поради това, че работиме с огромно количество от най-големите хирурги и гастроентерологи в България, гастроентерологията също. Как се насочихте към точно тези две направления? Всъщност насочиме съдбата на там, започвайки работа в Иван Рилски, неврохирургията, една от най-големите неврохирурги се намира там. Изискванията на колегите са много големи. Отделно от това, изискванията на колеги от околните болници, където са концентрирани и най-големите пък коремни хирурги, гастроентерологи, довежда до това, че ти трябва да откликнеш на високите изисквания с високи възможности. И по този начин, тъй като човек няма как да чете за всичко, реших да се насоча в тези две субспециалности. Какво препоръчвате за здравето на корема ни, на стомаха, може би по-точно? Точно отново ще се върнем към тази превенция. Аз лично бих казал, че човек трябва много преди да се появи болестта да направи нещо за себе си. И едно от основните неща, които за здравето на червата, на стомаха, това са пробиотиците. Аз лично предпочитам тези на Пролакт. Така че това е нещо, което всеки може да направи сам за себе си вкъщи. А за здрави нерви? За здрави нерви отново сам със себе си. Този път обаче наистина трябва да човек да остане сам със себе си. Доктор Пенков, повече хора ли посещават кабинета ви? Повече хора ли ходят за да си направят снимка след прекаран COVID-19? Да, това може би идва от така наречената инфодемия, която се разви около COVID-19. И хората наистина в стреса си, в ужаса си, желанието да разберат какво им се случва от това страшно заболяване, започнаха все повече да търсят и съответно звената като нашето образно-диагностичните звена, за да си правят изследвания и да видят какво се случва с техните бели дробове. Това обаче, само да кажа, COVID-19 е системно заболяване. То е съдово заболяване и засяга всички органи. Ние в момента сме се вторачили в белия дроб, а той засяга еднакво също толкова тежко бъбреците, еднакво също толкова тежко чревната флора, нашите черва, гастроинтестиналната ни система. И така, в момента не знам, фокуса е върху белия дроб, но трябва да знаем, че и другите органи са също доста често засегнати. Ако човек няма симптоми, но е прекарал COVID-19, трябва ли да отиде да си снима белия дроб? Грешно ли е? И да, и не. По-скоро, ако няма симптоми, снимането на белия дроб или направата на изследване
може да докаже, че той има някакви остатъчни промени в белия дроб. В практиката се доказа, че всеки, който изкарал COVID-19, има изменения в белия дроб. В един или друг обем. И ако той отиде си направи такъв тип изследване и някой му каже, ми, вие имате все още промени тип матово стъкло в белия дроб, настава един такъв панически ужас. Аз нямах никакви симптоми, аз всъщност съм здрав, обаче още имам промени в белия дроб. Имам пневмония. Какво става сега? Болен ли съм? А това не е така. Човека не е болен. Просто промените в белия дроб след прекарана COVID-19 болест остават между 3 и 6 месеца. Задължително ли е да има такива промени? Моята практика говори, че никой не се е отървал от такива промени. Аз самия имах такива промени, когато карах COVID-19. Може и човек да не усеща нищо, да няма затруднения с дишането и отново да има такива промени в белия дроб. Да, в моя случай аз имах само температура, нямах кашлица, нямах затруднения в дишането, нямах нарушена сатурация. Мой приятел, който нямаше почти никакви симптоми, може би един ден имаше една температура, той също имаше. Да, ниска степен, но има. Казвате, че ако до 6-я ден след прекарана COVID-инфекция, човек все още вдига висока температура, задължително трябва да отиде на скенер. Защо? Не е задължително, но е желателно. Препоръчително. Препоръчително да направи скенер. И то скенер с този, който повечето болници създадоха нискодозов протокол, за да се избегне голямото облъчване на скенера. Скенера ще покаже в голям детайл какви са пораженията върху белия дроб и какъв обем от белодробния паренхим е засегнат от инфекцията. Защото се доказва, че при COVID-19 болестта плашещия симптом е дългата температура или нарушаването на сатурацията. Кашлицата тя може да остане и 3 до 6 месеца по-късно. Тя, както казват колегите, работещи в COVID-звената, не е толкова стряскащ симптом. Този нов протокол не е само в Иван Рилски. За пациенти с доказана ли предполагаема коронавирусна инфекция? Той е нов го наричат, може би, защото сега тръбиме за него. Това е просто протокол на скенера, който ние използвахме за доказване на интерстициалните заболявания на белия дроб. Промените, които COVID-19 нанася върху белия дроб, ние ги познаваме много добре от преди това. Поради други такива заболявания, неинфекциозни, които имат абсолютно същата картина. Така че на новия протокол, всъщност намаляването на дозата в един такъв протокол, беше продиктувано от това, че имаше огромно търсене. И ние трябваше да откликнем по някакъв начин на него, да сме полезни на хората и да може да диагностицираме по-правилно и в по-голям обем, и в същото време да не им вредиме, защото все пак лъчевото натоварване, радиацията също е проблем, който трябва да се внимава. Облъчването е по-малко. По-определено. То е колкото една рентгенова снимка. Това е хубавото на този протокол. Вие имате огромната информация от скенера, големия детайл. Може да кажем какъв дори някои от апаратите са оборудвани с специален софтуер, който може да сметне процентното съдържание на промените спрямо общия белодробен паренхим, а облъчването е колкото една рентгенова снимка. За съжаление, в ранните етапи, когато е малко заболяването или начално, рентгена може да бъде фалшиво негативен. Всеки ли може да си направи такова изследване, когато пожелае? Всеки, да. А как протича то? Пациента пристига в отделението, ляга на масата на скенера, скенираме го, след което той е свободен да си отиде в рамките на едно задържане на дъха. В рамките на 15 минути едно такова изследване приключва. Но тъй като коронавирусът, този специално SARS-CoV-2 и COVID-19 е доста заразно заболяване, повечето от големите болници създадохме и въведохме така речените COVID-интервали. Интервали от нашия работен ден, в който скенираме и работиме само с COVID-19 пациенти. Целта на това нещо е да не се смесват с останалите пациенти и да няма разпространяване на заразата вътре в болниците и да ставаме извор на такова нещо. Прави ли ви впечатление в такъв случай, че са повече тежките случаи на COVID-19 напоследък? Да, за съжаление тази така наречена трета вълна, в която се намираме,
Определено пациентите, които минават през нашето звено, са с много по-голямо засягане, обемно засягане на белия дроб. Много по-бързо се развива инфекцията при тях. Има ли интерес към ваксините? Защото прочетох, че в Свети Иван Рилски вече започва работа вакцинационен кабинет за хора над 65 годишна възраст. И аз се надявам да има такъв интерес, защото ваксините са нещо, което са спасили човечеството от много други заболявания, дори по-лоши от COVID-19. И срещата с целия вирус е много по-неприятна, отколкото срещата с частица от вируса, каквато е ваксината. Да, обаче се говори за странични ефекти от ваксините и то все повече. Това, което бих отговорил на противниците на ваксината е аз се ваксинирах. Сега, ако ни кажете с коя ваксина се ваксинирах. А да, с на Pfizer ваксината, няма да скрия. И тя като че ли има по-малко странични ефекти, сега за AstraZeneca се говори. Тази имаше, аз го изкарах ноември месец миналата година, тази година сега април, 6 април ми беше втората доза. Поствакциналната реакция при мен беше 20... вечерта имах температура субфебрилна и една отпадналост, която на следващия ден отмина. Да, нямаме достатъчно информация за ваксините, окей, нещо много ново, но и пеницилина е бил много нов на времето, нали? Може би и от него са се притеснявали хората 100%. На времето. Че моят отговор е, аз се ваксинирах. Доктор Пенков, вие сте единственият лекар в България, който притежава диплома по детска неврорентгенология. Защо сте единственият всъщност? Всъщност, защото взимането на такава европейска диплома по детска неврорентгенология е свързано с много така големи усилия и дълъг преход. След като завършите медицина, вземете си специалност, трябва да решите да вземете първо европейска диплома по неврорентгенология. Тя е в рамките на 2-3 години, след 4 междинни изпита, се вята на голям изпит. Като я вземете нея, тя ви дава право да изкарат още 2 години курсове с междинни изпити и да се явите пак на голям изпит, за да вземете следващото стъпало. Това е една от насоките на Европейското дружество по неврорентгенология, детската неврорентгенология за тези високите степени. Другата е интервенционалната неврорентгенология, която пък доцент Сираков при нас притежава. И тъй като отново се връщаме на това, работата с колегите от педиатрията, болницата до нас, работата с колегите от неврохирургията и огромния брой деца, които минават през нашето звено. През нашето звено минават всеки ден между 2 и 4 деца за изследване. Изискват съответно пък и ние да бъдем на много високо ниво като познание. А това е начина да го направим. Освен познание, какво друго ви дава тази квалификация? Повече работа и ангажименти. Кои са симптомите и заболяванията, с които родителите би следвало да доведат децата си при вас? Когато говорим за детски неврологични заболявания, огромния брой от заболявания, повечето заболявания се експресират с един симптом и то е епилепсия. Детските. Така че много пъти, това съм го забелязал, те казват ми, има ли епилепсия. Епилепсията е симптом. Под него се крият туморни, възпалителни, вродени, заболявания на обмяната. Така че най-често те идват с този проблем. Детето има епилепсия. Тук е, това е нещо, което също ме накара да тръгна по този път, че когато дойде с епилепсия, човек трябва да може да се ориентира какъв протокол да направи, за да може да постави правилната диагноза, защото правилната диагноза от нея зависи правилното лечение. Кога редно бъдещите майки да отидат и да си направят изследване за фетална морфология? За фетална морфология има много строги правила кога се прави феталната морфология. Тя обаче е в ръцете на колегите акушер-гинеколози, фетални морфолози. Нас с феталния магнитен резонанс ние сме по-скоро подпомагаме колегите от фетални морфолози, за да може, когато нещо не е достатъчно ясно или имат затруднения, много пълни жени, бебето не е правилно позиционирано, за да могат да го видят добре, тогава се намесваме и ние, за да може да помогнем в диагностиката. Какви са резултатите, които могат да станат ясни след това изследване? Всякакви. От вътреутробни инсулти,
или вродени малформации, неразвитие на централна нервна система, на всички едни от органите, варианти в развитието, недоразвитие на самото бебе. Доктор Пенков, има ли много млади лекари, които се насочват към специалност образна диагностика? Достатъчно ли са? Според мен е да. Ние всяка година взимаме между 3-4 нови новозавършили колеги, за да обучаваме. Това е една от горостите ни. Че и успява, тези хора след това, когато вземат специалност, успяват лесно да си намерят работа. И сега ли беше така, защото скоро се дипломираха, се дипломира последния випуск медици? Да, че три момичета и едно момче са в момента започнаха при нас началото на април месец. Прави ли ви впечатление много повече студенти, отколкото преди години да отиват в чужбина, въпреки че завършват тук? Честно казвам, не мога да ви кажа, не съм следял бройката на студентите, които завършват и заминават или които остават тук. Питам ви, защото много често си говорим за това, пък вие сте в практиката и казвате, че все пак има интерес към вашата специалност. Да, тя отскоро обаче, откакто специалността успя да се развие и технически, защото имаше един период, в който техниката изоставаше от това, което... А сега техниката е на достатъчно добро Абсолютно ниво. Абсолютно на достатъчно добро ниво. На европейско ниво. Световно ниво. На 100%. Много ви благодаря за това гостуване. Пожелавам ви успех в работата. Доктор Марин Пенков беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!